се казвам Валид Чамдин, от Сирия съм. Не знам дали има други хора, дали могат също това, за дето могат да го направят. О, да, добре, харесва ми този талант, си го поръчах вчера. Харесва ми. Исках да има такъв талант, който да ми направи масаж. А какво ще правите на сцената? Сега на сцената какво ще направи? Не, няма да раждате, нали? В смисъл, не съм готова за това. Айде, заповядай, сцената е твоя. Сцената е твоя. Добър ден. Значи се казвам Валид Чамдин, от Сирия съм. От 10 години съм тук в България. Ще покажем един номер с корема. С корем? Това хладилник ли е? Да. Хладилник. И какво правиш с този хладилник? Ма това невероятно, това е един от талантите на Джони. Скиваш? Това Иво Сиромахов го може без... Извинявай, Валид, нещо друго можеш да правиш с корема и с хладилника? Нека да си довърши номера. Искаме още да видиме. Да. Да, нека да видим още. Аплодисменти! Продължай, Валид. Искам да видя какъв е финала на това нещо. Значи така мога да продължавам 2 часа. Я, давай. Добре, това. Ти си готова по то. Не, чакай. На мен ми е интересно. Искам да видя къде ще стигне. Имам една идея, Валид. Можем ли да го направим двойка тона? Аз на другата страна. Да видим кой е по-добре бута. Дай са. Силно ли? Нищо. Аз пък го мърдам. На мястото да се разберем как гласуваме за номера на Валид Чамдин. Моля ти се. Мога да се представям за другите номера. Това е една кола дърба ръчна. Айде. Виж какво, Валид. Забавен си, всичко и публиката ти се смее, но не ти е мястото на националния ефир. Съжалявам много. Аз направо казвам не. Значи също някой от вас, ако иска, може да идва да скачи върху корема. Може ли аз да скоча? Може, Саша, може. Може ли? Да. Джони, заповядай. Легни. Саше, дай да не го правим този номер тук, защото ако някой го пита вкъщи, може да се случи лошо. Не. Саша, много ти благодарим. Гласуваме. Аз вече казах твърдо не. Иво? Аз ще кажа последно. Така че аз понеже казах, че харесвам мъжете да правят коремни преси, затова да са им плоски кореми, те казвам не.
Колко нека имаме до тук? Ники каза да, нали? Ники, Аз щях да кажа не, но тъй като Саша му се качи на корема, това нещо заслужава едно да. От мен поне. Значи имаме две не и едно да. Тоест Лалит така или иначе трябва да си отиде, нали така? Аз много съжалявам, Лалит, много исках да продължиш по някакъв начин, защото наистина това, което правиш е ново, това е иновация, това е нов спорт, който ти си открил. Ами ето и публиката го хареса. И за съжаление регламентът е такъв, че след като си получил 2 пъти не, ти трябва да отпаднеш. спри с Всъщност това. може и да не отпаднеш. О, божечко. Ти ще продължиш България търси талант. Не! Аз ще ходя! Аз не отивам това! Ти са много сериозно, голема работа си. Да. После ще ви кажа, ще ти свърши. Кой ти помогна, Джони? Ти не знаеш кой ти помогна. Кой ти помогна? Кой ти помогна? Но аз го навих. Благодаря ти.